Здравейте, приятели! Аз съм Влади Банчев, а вие отново са красота и сила. Днес ще наблегнем изключително много на силата, а именно ще ви запозная с човек, който е европейски шампион вече по силов трибой. Да може ли сте, Влади Георгиев? Да. Много е приятно, че прие поканата да направим една тежка тренировка днес. Да, ще покажем на зрителите една строго трибойска тренировка, която е по-скоро раздвижваща, отколкото тежка, но разбира се, тежките тренировки трябва да бъдат следвани и от раздвижващи, защото организма не може да изтърпи цялото това натварване непрекъснато. Значи, ще ви запознаят с три основни движения. Това са клек, лежанка и мъртва тяга. Също така ще ви запознаят с основните правила при трибоя, както и с някои спомагателни упражнения, които също помагат при трибоя. Но колко е важна загрявката в една такава тежка тренировка и колко време загряваш ти? Значи загрявката е изключително важна. При всеки тя е строго индивидуална. При мен идва някъде около 10-15 минути. Започвам с стречинг около 10 минути. След това имам 2-3 серии загряващи само на лоста. Оттам насетне започвам към постепенно увеличаване на тежестта и така до достигане на максималната тежест. Но загрявката е изключително важна. Без нея просто рискуваме да се контузим. Не само да се контузим, а също тя е условие за нормалното протичане на тренировката. Добре, ние вече сме направили своята загрявка. И кое ще бъде първото упражнение, кое ще ни покажеш? Това е клека. Ето тук. Виждате стойките за клек и един лост приготвен. Значи, при трибоя правилото е, за да ти зачитат опит, при клякането надолу, тазобедрената става трябва да бъде под нивото на колянната става, за да бъде зачетен опита. Значи, при културизма или общо взето при фитнеса, лоста, хората свикнали да виждат, че лоста се слага високо на трапеца, но при трибоя положението е съвсем различно. При трибоя лоста идва върху задната част на рамото, за да не може голямата тежест да ни натисне напред. А също така се получава по-добър баланс. Значи, както виждате, условието е тазобедрената става да е под нивото на колянната. Значи, трибойците използват един метод, наречен пружинация. Значи, при него става бавно влизане в самата фаза на движението и от тук се пускат рязко и се изправят, за да могат да използват пружинацията. Важно условие е гърба да остане изправен през цялото време, да няма някакви такива изпълнения, примерно. Също така, друго условие по време на състезанията по трибоя е ръцете да не докосват нито една част на тялото, защото се случва при някои състезатели ръцете опират краката, това се наказва фал е. Важно условие е също главата да е непрекъснато насочена нагоре или напред, в никакъв случай надолу, защото може да се получи много сериозна травма на... Когато ние насочим главата надолу, да скривяваме гръбнака. Абсолютно. И повишаваме риск от контузии. А когато пък гледаме нагоре, малко хора знаят, ние погубим равновесие по-лесно. Да. По-трудно пазваме координация. Значи, четох, имало изследване точно по тази тема и няма разлика между гледането напред и нагоре, до този извод са стигнали. Така че на кой както му е вредно. Добре. Колко загряващи серии правиш преди да влезнеш в тежките упражнения? Правя 3 на лоста задължително, за да мога да се раздвижа хубаво, да разгрея ставите. След това пристъпвам през 50 кг минавам до достигане на определената тежест за тренировката, която мога да е да 280 кг, да е 300, да е 320, зависи каква е целта за тренировка. Днес, както казах, ще направим раздвижваща, затова скотите ще бъдат през по-малко килограми. Целта на тази тренировка е да се поддържа тонуса на мускулите, но същевременно те да успеят да си отпочинат от тежките тренировки и същевременно ставите да се раздвижат и така сме готови за следващите натоварвания, следващите дни.
Преди да започнем нашата тренировка, искам да поговорим с моя гост малко за състезанието миналия месец, Европейското първенство за младежите. Ти се класира първи, как го направи? Значи самото състезание се проведе тук в София, в Зимния дворец. Няколко дена беше. Аз участвах в категория до 125 кг, въпреки че бях 112 кг, т.е. един от най-леките, може би най-леки в категорията. Самата категория беше много спорна и от гледна точка на това, че България и Полша в отборното класиране до този момент имаха равен брой точки и от изхода на борбата в категорията зависеше кой ще вземе отборната титла. Фаворити в категорията, всъщност фаворита беше само един, това беше един поляк. Никой не очакваше от мен да направя нещо. Аз бях, така да се каже, приятната изненада. Още от самото начало се видя, че ние двамата ще се борим с поляка. Всички останали бяха доста с по-ниска класа от нас двамата. Значи състезанието започна разбира се, с клека. Там аз постигнах 310 кг на втори опит. На трети опит се изправих с 320, но за мое съжаление с 2 на 1 съдийски гласа против не ми беше зачетен. Докато поляка постигна тежест от 330 кг, т.е. вече ме поведе с 20 кг още на самия клек. При лежанката от 40-50 дена ме мъчи разтежение на десната гърда и не бях подготвен добре. Отидох с мисълта просто да вдигна някаква гира, да запиша резултат. Нямах до тогава тежки тренировки, само леки раздвижващи. За моя радост успях да бутна 200 на трети опит, което е доста под максими, но задоволително за контузен човек. Каза също по-малко от на поляка, който бутна 215. Той бутна 215 на лежанката и вече аз изоставих 35 кг от него. И хората ме отписаха. Обаче дойде тягата, където аз обичам това движение и просто реших, че няма да му се дам. Значи при тягата поляка започна от 290 кг, аз започнах от 300. Той ги дигна на своя първи опит. За моя зла участ, при самото вдигане на първи опит, залитнах назад. Това е фал. Изправих щангата, но не можах да балансирам с краката и това е фал. И започнах с неуспешен опит на тягата. Той мина на втори опит на 300 кг, не успя да ги вдигне. Аз пък минах също на 300 кг на моя втори опит, този път ги вдигнах вече както трябва. Поляка на своя трети опит повтаря 300 кг и този път ги дигнат мога да кажа, със значителна съдийска подкрепа не беше даден опита. В този случай на мен ми трябваха 335 кг, за да се изравня с него при боя, но поради своето по-лично тегло да го изпреваря. Значи атмосферата беше невероятна, публиката крещеше непрекъснато, подкрепеше ме. Излязох, аз тази тежест я бях дигал само един път на тренировка и то далеч не по правилата. Излязах и за моя чудо не успях да я дигна и то по правилата. Признаха ми опита. Просто стана много хубаво, защото цялата публика изкочи на подиума, всички започнаха да ме прегръщат, беше просто невероятно. Поляка, който още от самото начало на състезанието имаше доста високо самочувствие, дори не ми позволяваше да правя с него на едни стойки за клек или на една лежанка да загряваме заедно. Остана много разочарован. На финала дойде като джентълмен, ми стисна ръката, нали? Каза ми, че съм бил по-добрия, но все пак... Добре, така ти успя да класираш България на първо място отборно. Значи аз... Макар че никой не го вярваше всъщност. В полската публика, която беше доста голяма тогава, вече мислиш, че те са от първите. Да. Просто ме бяха отписали, при условие, че започнах и на 300 кг на неуспешен опит. Да. Добре, нека се пак да продължим нашата загрявка или това вече е част от тренировката? Вече това е все още стъпителна серия, така да се каже. Не е нито загряваща, нито работна. Нещо по средата. Значи... Също така важен компонент при клякането е положението на краката. Значи за трибоя е хубаво те да са малко
разкрача да е малко по-голямо от ширината на рамената, пръстите да са изнесени настрани, за да може да се получи по-хубаво влизане на таза при долно положение. Какви повторения изпълняваш сериите? Значи, придържам се най-високите повторения, които правя на работни серии са двойки. Има ли значение тежестта или няма никакво значение? Когато правиш двойки в началото, примерно това е стъпителна серия, казваш си, въпреки това, като част от загрявката, пак направиш само тройка. На загряващите серии правя повече повторения, за да се разгрея хубаво. На стъпителните също. Сега, ако това беше работна серия, работна тренировка с нормални тежести, тук приключвах с повечето повторения. От следващата тежест нагоре почвам само единици до достигане на максималната тежест. Целта е, аз вече съм разгрял, просто да подготвя мускула за по-високата тежест и така да достигане на максимума. И това се прави най-вече с цел да се запазиме свежи и да запазиме силата си за последната серия, която е най-важната в тренировката. Когато достигнеш своята максимална тежест на тренировката, правиш допълнителни повторения, още някакво серии с единици, или стигаш между нея и повече минаваш на другото упражнение? Има хора, които стигат максималната тежест и правят, да кажем, 3, 4, 5 единици на нея. Лично аз съм забелязал, че за мен работи по-добре да правя просто една серия на максималната тежест и след това приключвам, преминавам на следващото упражнение. Добре. В случая няма да стигаме до края, тъй като си период, в който отпускаш. Това заради състезанието, след като вече има един месец, или просто не си ден за тренировка, която не трябваше да натоварваш? Просто не ден за лека тренировка. Добре. Колко дни са такива дните? Въобще как тренираш ти? Понеделник, вторник, петък? Тренирам абсолютно всеки ден. Абсолютно всеки ден от понеделник до неделя. Значи тренировките са ми... Клека го тренирам всеки ден. Лежанката също. Тягата я правя през ден. Защото вече тягата, ако почне с всеки ден, тя много натваря гръбначен стълб и могат да се получат сериозни контузии. Значи, при клека специално правя 3 тежки тренировки, последвани от една лека и отново 3 тежки, отново една лека. Лежанката тренирам един ден тежко, един ден леко, докато при тягата всеки път тренировката ми е почти максимална, с разлика в последните килограми, да кажем, от порядъка на 10-15 кг. Да, което при 300 кг е нищо. Вече, да ти кажа честно, над 300 кг, 10-15 кг се дават голямо отражение. Добре, последователността винаги една и съща. Започваш клека, след това тягата, след това лека. След това лежанка, след това тягата. Значи целта е краката и гръбначен стълб, които си ги натоварил при клякането, да по време на лежанката да си отпочинат и след това при тягата да си по-свеж. Нали? Понякога може да се направи да направиш и лежанката първо, преди клека. След това клякането и тягата, но тягата задължително е последна, защото е изключително натоварваща и вече ако я почнеш преди клека, за клякането няма да успееш да направиш нищо. Точно така. Нека да направим следващата серия. Приключихме с първото движение, клекът, прехвърляме се към лежанката. Преди това, нещо, което те попитах, забелязвам, че твоите обувки са по-различни от моите. Това са специални трибойски обувки. За какво са те? Това са щангети. Те се използват най-вече при вдигането на тежести, но също така са широко застъпени и при трибоя, при движението клек. Използват също и при лежанката, могат да влезат в употреба. Значи, те са изключително удобни за самото движение. Виждате, с дървена подметка на токове. Значи създават едно удобство за тялото, един комфорт, което и също така много добра стабилност се получава, което с обикновени обувки или маратонки няма начин да се постигне. Значи самите щангети
ограничават мърдането на колената напред, защото това води до контузии също и пък не ни върши работа при трибоя. Намаляйте тежестта, което може да използваме. Просто поддържат естествената биомеханика на тялото, на краката най-вече при самото изпълнение на движението. Добре, каква друга екипировка се използва в трибоя? Значи екипировката е много и разнообразна. Водещите фирми в производството на екипировка са 3. Значи има разрешена и забранена екипировка. Значи разрешената е съответно разрешена за употреба в Международната федерация, докато има такива трика и стреч фанелки, които се използват само за платени турнири, за вдигането на много големи тежести. Те също така са широко застъпени в Щатите. Те с една от забранените стреч фанелки, така да ги кажем забранените, Неразрешените. Да, могат да се вдигнат 130-140 кг над това, което вдигаш на лежанката по една обикновена тениска или гол, да кажем. Докато ето, това е една от позволените фанелки. Значи всеки човек, те са създадени с цел да предпазят състезателя от контузии. Друг е въпросът, че също така водят до увеличаване на постиженията. С една такава фанелка може да ти увеличи постиженията до 40-45 кг. Разбира се, това при всеки е строго индивидуално. Има хора, които с стреч фанелки не могат да дигнат гирата, която дигат по тениска, а има такива, които, както казах вече, вадят по 45-50 кг отгоре. Значи, тази фанелка е с мек гръб. Тя помага най-вече на ръцете. Има фанелки, които са направени с такава конструкция да помагат на гърдите, в зависимост от състезателя, защото всеки си е индивидуалност. Някои имат по-силни гърди, други имат по-силни ръце. Също така, в зависимост от начина на изпълнение. Сега ще ви покажа на лежанката. Има по-широки захващания на лоша, има по-тесно положение на ръцете. При всеки... Добре, нека да продължим с екипировката. Ти каква използваш, за ръце или за гърди? За ръце. Самия аз наблягам, самата лежанка я бутам най-вече с ръцете и с рамото. Гърдите са ми с изолирано участие. Добре. Значи това са накитници. Те се използват не само при лежанката и при клека на максималните тежести. Целта им е да намаляват напрежението върху китката, което вече на максимални тежести е огромно. Също така това са бинтове за колена. Те също са въведени с цел предпазване от контузии, нали, за запазване на колената, но при едно доста силно натягане, както се прави на състезание, могат да увеличат постижението с 40-50 кг. Лично аз мога да извада, в смисъл вада от бинтове са около 40 кг, над това, което дигам без бинтове. Има състезатели, които също вадят по-малко килограми, 10-15 кг, но това си е до индивидуалността. И вече друга част от екипировката, това са триката. Това за мен е най-доброто трико от позволените. Както виждаме, много особена материя с метална нишка. То е въведено така, че ти поддържа цялото тяло, да започне от рамената, гръбначен стълб и тазобедрените стави, горната част на бедрата. Самото трико в комбинация с бинтовете може да доведе до увеличаване на постиженията над 100 кг. Това е въпрос на кляк или на клякането. Значи тези трика при самата лежанка нямат употреба, нали? Но при клякането могат да доведат до 100 кг, нормално водят до увеличаване на постижението 50-60 кг. Значи тези трика също така се използват и в тягата. Значи има различни видове тяга, след това ще наблегнем на тях, но в зависимост има конвенционална тяга. Там триката помагат най-малко, може да ти дадат 5-10 кг, докато при сумотягата те помагат изключително много и могат да ти увеличат постиженията с 30-40 кг дори. Ето това е едно
специално трико за тяга. То така се казва. Max DL, т.е. Max Deadlift, максимална мъртва тяга. То е създадено специално за тяга. Тук разликата от триката за клек е, че слиза по-ниско на бедрата и е малко под наклон, докато триката за клек са изключително равни тук. Стягате изключително много и помага изключително много при старта. Ако имаш съответно здрав гръб, след това да заключиш тежестта, значи ще ти пасне идеално. Просто така те стягат, че не можеш да се сгънеш да хванеш лоста. Представлява изключително усилие да се наведеш и да хванеш лоста. Значи това е най-простото трико в света за силов трибой. То е с най-евтина цена, но пък е изключително удобно за тренировка и е много приятно, защото е меко. Тези трика са твърди и създават неудобство при самото клякане. Те затрудняват да клекнеш надолу, стягат те, получават се кръвоизливи от самата екипировка, докато това е малко обикновено трико. Дава своето, но не колкото остана. Добре. А каква е цената на такава цяла екипировка за един човек? Сравни приблизително. Значи, аз си закупих преди европейската екипировка. Стреч фанелката беше 100 евро. Трикото за клякането беше 130 евро. Накитниците 20 евро. Бинтовете са от порядъка на 30-40 евро. Значи, аз дърпам мъртва. Тягата е дърпам с такова обикновено трико. Неговата цена е $42. Общо взето скъпо е. Щангетите също са върват между 200 и 400 лева. Значи за една пълна екипировка ми трябват поне 5-600 евро, както се слушам. Поне 5-600 евро. А добре, преди състезанието, преди европейското, имаш някаква неуредица между ДАМС и федерацията относно 15 000 лева, които явно ги нямаше за екипировка. Отиваме домакини сме, нямаме екипировка за нашите момчета. Значи получи се много интересно. Значи не искам да обиждам никой от федерацията. Хората си свършиха работата, организираха първенството, обаче провежда се първенство в България. За момчетата нямаше никаква подкрепа. Всеки дигаше на готвеше се на собствени разноски, дигаше се собствена екипировка, кой каквото намери. Случи се дори двама-трима състезатели, които са с малка разлика в килограмите да дигат с една жилетка, с една стреч фанелка или с едно трико. Лично аз изключително се готвих на мои разноски. Значи всяка вечер ходя на работа, отделно съм студент и отделно тренирам. И беше доста напрегнато. Доволен съм от постигнатия резултат, но в един момент си давам сметка защо хвърлих толкова пари. Станах европейски шампион, сега отново няма нищо. Предстои световно първенство, няма никаква подкрепа. Отново съм на собствени разноски. Всичко сам. Добре, нека тогава да се прехвърлим към упражненията, тъй като тази истина не е много приятна, която ми казваш. Какво продължаваме? Значи, преминаваме към движението вдигане от лек или така известна по залите като лежанка. Значи, при лежанката най-важното е по време на състезание, след като легнеш на лежанката, краката, двете стъпала, задната част на бедрата и рамената и главата да са плътно залепени. Значи те нямат право да мръдат по време на движението, няма право да се повдигаш таза, да си поотлепваш петите, да си отлепваш главата, всичко това е фал. И се санкционира. Значи при лежанката, след като се нагласиш, хубаво е да има някакво извиване на гръбначния стълб, някакъв мост да се получи, за да се скъси движението. Значи има състезатели, аз съм вдървен и не мога да правя голям мост, но има състезатели, които правят изключително голям мост, това са японците. Значи те правят изключително голям мост и движението им става толкова, да кажем, което спомага за избутването. Значи, при лежанката, както казах, аз бутам изключително на рамене и трицепс,
След като се извади лоста, се чака съдята да подаде сигнал старт. Оттам насетне ти пускаш и задържаш на гърдите, докато съдята ти подаде сигнал прес. Избутваш, той ти дава сигнал рек и чак тогава се оставя лост. Значи няма право, забранено е, примерно, при избутването да има добутване. Примерно, изправяш едната ръка, другата и да изправя след това. В общи линии това са правилата. Значи, ако забелязвате, при моето движение лактите ми отиват към тялото. Това е особеното, защото самата фанелка помага повече при такъв начин на дигане. Разбира се, това не е правилно изпълнение, ако се занимаваме с фитнес. При фитнеса изпълнението е малко по-различно. То е с лактите настрани и по този начин се гони натоварване на гърдите. Но ние тук наблягаме най-вече на развитието на силата, не толкова на мускулите. Добре, колко серии ще загрееме? Как ще загрееме? Значи, моята тренировка протича така, започваме една или две серии разгряващи само на лоста по 20 повторения. И след това тежестта ми се увеличи. Минавам една серия на 60-70 кг, 10 повторения. Оттам насетне започвам работните серии, които са с по 2 повторения максимум. Така да достигане на макса. Скоците между сериите са ми между 20 и 30 кг максимум. При максимални тежести вече пускам и по-малко увеличаване на тежестта между сериите. Значи ще пристъпим към една загряваща серия и след това ще правим други. Каква тежест продължаваме? Значи минаваме на една тежест от 120 кг. По принцип, минаваш ли директно към 120 или постепенно ги минаваш тежестите? Принципно преминавам през 20 кг. Сега както са 90, следващата трябваше да е на 110, на 130, на 150, 170. И вече зависимо от както се чувствам, за последната серия, ако се чувствам по-изморен, че нямам толкова сили, последната може да е на 180, 185. Ако се чувствам добре, може да е на 190. А пък ако се чувствам още по-добре, след 190 мога да пусна една тежест за 195 или за 200 да ги пробвам. Днес е почивен ден, така че по-малко тежест. Днеската по-малко. Значи, тук вече прибягвам до използването на китници. Значи, те не увеличават постиженията, но за сметка на това намаляват напрежението върху китките. Значи те са еластични, стягат се. Важното е, че трябва да ги сваляме след изпълнението на всяка серия, трябва да ги сваляме, защото те предизвикват спиране на кръвотечението. Виждал съм хора, които се връзват на китниците и съдят с тях по време на цялата тренировка, което не е правилно. Ще ми асистираш само. Разбира се.
При изпълнението на тягата е хубаво да изпълняваме упражнението с обувки, с тънка подметка, защото при по-дебелата подметка може да доведе до снишаване на килограмите от порядъка на 10, 15, 20 кг. Лично аз го изпълнявам с всички, защото те са позволени по време на състезание. Някои хора изпълняват тягата само по чорапи, но по време на състезание това не е позволено. Някакви специални обувки за тяга няма. Всеки използва това, което му е удобно. Но условието е да са с възможно най-тънка подметка, което съответно ще доведе до повдигането на по-голяма тежест. Добре, нека тогава да преминем вече към самото движение. Значи, при тягата най-важното условие по време на цялото изпълнение на упражнението е да държим гърба стегнат, да няма отпускане, защото то може да доведе до контузия. Някои хора използват прекалено големи килограми и се получава така наречения котешки гръб, т.е. огромно изкривяване на гърба, което може да доведе до такива контузии, че после дълго време няма да се оправи. Значи, при тягата основно има два начина на изпълнение на тягата. Единият начин е, аз не го практикувам специално, то е сумо тяга. Характеризира се с по-широк разкрач и с по-тесно захващане на лоста. Значи изпълнението е такова и се тръгва нагоре. Тук най-вече се използва силата на краката. При този начин краката помагат изключително много. Другия начин е така наречената конвенционална тяга, която се изпълнява по залите. Значи, при нея, както виждаме, ръцете са от външната страна на краката. Те са горе-долу на хватане на ширина.